На 21 юни започват новините на телевизия Видин с мен Красимира Кръстева. Добър вечер, уважаеми зрители! В началото нека видим акцентите от понеделник. Как ще се проведе преброяването на населението и жилищния фонд през есента? Директорът на Териториалното статистическо бюро във Видин с коментар по темата. Мащабният проект «България срещу диабета» стартира във Видин с обучителен модул за диабетни сестри. С общоселски събори и редица населени места в общината отбелязаха големите християнски празници, Петдесетница и Свети Дух. От 7 септември до 3 октомври тази година ще се проведе преброяване на населението и жилищния фонд в България. То се извършва на всеки 10 години и ще се състои едновременно във всички страни членки на Европейския съюз. Механизмът на преброяването се запазва същият и то ще бъде извършено на два етапа. Първият ще бъде от 0 часа на 7 септември до 24 часа на 17 септември. В този период ще има възможност за преброяване по електронен път. Отначало ще в рамките на 10 дни ще има така нареченото електронно преброяване. Всеки, който желае, може да направи своята регистрация. Регистрацията се извършва с валидни документи за самоличност по ЕГН и валиден имейл адрес. След като се извърши тази регистрация, на посочения имейл адрес се изпраща от системата на преброяването линк, на който може да се влезе и да бъде преброен електронно всеки, който желае. Значи една регистрация може да бъде преброено, с една регистрация може да бъде преброено едно домакинство. Тоест един човек може да преброи своето жилище и своето домакинство и семейство, които са. Вторият етап е от 8 часа на 18 септември до 20 часа на 3 октомври. Тогава преброяването ще се осъществи чрез обход на преброителите и контрольорите по домовете. След като приключи електронното преброяване, от, както вече споменах, от 8 часа на 18 септември до 20 часа на 3 октомври. Не случайно казвам тези часове, защото преброителите ще имат право да обхождат домакинствата в този часови диапазон от 8 часа сутринта до 20 часа вечерта. Тогава преброителите ще извършат обхода на районите, които са им дадени, и ще извършат традиционното преброяване с анкетни карти. А в домакинствата, където е извършено електронно преброяване, там лицата са длъжни да дадат електронния код, който е генериран от системата на преброителя, с което удостоверяват, че това жилище и това домакинство е преброено електронно. Към 31 декември миналата година населението на Видинска област е било 81 212 души, сочат данните на Териториалното статистическо бюро в нашия град. А какви са актуалните стойности на демографските показатели в региона, ще разберем през есента. Lions Club Видин съвместно с всички Lions клубове в страната, с Българска асоциация Диабет, Българското национално сдружение по детска ендокринология и с подкрепата на всички 28 областни града, стартира проект «България срещу диабета». В тази връзка днес във Видин се проведе обучителен модул за диабетни сестри, които да са подготвени за случаи с деца, болни от диабет. Основната цел на проекта «България срещу диабет» е създаване на общество от обучени диабетни медицински сестри в цялата страна. Във всеки областен град ще бъдат проведени 28 обучителни семинара, като очакванията са да бъдат обхванати над 1000 обучителни специалисти, които работят в учебни заведения. Нашата мисия е да създадем сериозна мрежа от училища, детски градини и ясли, които да са годни да приемат такива деца, те да бъдат ясно очертани на картата на България. Предстои да бъде направена такава интерактивна карта на България, на която да се вижда в кои училища и заведения има обучени специалисти,
така че родителите на деца с диабет тип 1 и диабет тип 2 да могат да избират с преференция тези училища и да бъдат спокойни за здравето и бъдещето на децата си. Партньори по проекта са Българска асоциация Диабет и Българското национално сдружение по детска ендокринология. Между 500 и 600 хиляди души у нас носят диабет, като някой дори не подозират за това заболяване. Диабета като цяло е истинската пандемия, в която ние живеем, и то от години. Лошото е, че и в световен мащаб броя на заболяването и броя на новите диагнози диабет нараства в една сериозна прогресия. Всичко това е свързано и с начина на живот, с стреса, с качеството на храната. Основната причина един диабет да бъде добре контролиран се базира основно на знание, здравословен начин на живот и спорт. Лектори на днешния семинар бяха докторите Наташа Янева и Олга Славчева. Идеята да бъдем максимално полезни, да дадем базисни знания и умения за захарния диабет, неговите осложнения, как да се действа при спешни ситуации, за да имат медицинските специалисти увереност, че могат да бъдат полезни на пациентите и да помогнат на тези деца да имат едно нормално ежедневие, без риск за тяхното здраве. Това е голяма стигма. Дете с хронично заболяване, дете с диабет, което изисква непрекъснати грижи, непрекъснатен контрол. Така че знаем за жал за случаи на деца, които са отхвърлени от детски градини, точно защото персонала не иска да се занимава, не иска да носи отговорност по-скоро. И нашата цел е да ви покажем, че не е толкова страшно и все пак да ви окажем подкрепа и някакви основни знания, които да ви помогнат в грижата за тези деца. В рамките на проекта от 26 юни до 8 юли ще бъде организиран национален поход България срещу диабета. В този период 13 активисти на проекта ще обходят всички областни градове в България, за да представят в рамките на няколко часа опасностите от диабета. На тези пунктове гражданите ще могат да получат информационни материали, да участват в анкета за риска от развитие на диабет и да получат безплатно измерване на кръвна захар. В началото на месец септември предстоят 3 обучителни лагера с деца, болни от диабет и техните родители. На тържествена церемония днес релсниците на най-голямото и най-старо видинско училище Цар Симеон Велики получиха дипломите си за средно образование. Официалното връчване на документите се състоя в актовата зала на учебното заведение. 56 зрелостници от 3 паралелки получиха дипломите си днес. В началото на тържеството директорът на училището Ирена Гъркова се обърна с думи на благодарност към випуск 2021. Днес е най-важният ден за всеки ученик. Денят на дипломирането. Можем да кажем, че днес е последният ден за всеки ученик средното образование. В този ден берем плодовете на 12 годишни усилия. И разбира се, това е денят, в който трябва да кажем на обществото какво сме постигнали. Ние заедно, учителите и учениците на средно училище Цар Симеон Велики. Днес се дипломират 56 зрелостници от средно училище Цар Симеон Велики. Гордеем се с всеки един от вас. Особено се радваме за високите постижения на една голяма част от вас са постигнали отлични оценки на държавните зрелостни изпити, което е мерилото за нашата работа. Тези от вас с отличните оценки успяха да покажат колко много знаят, колко много са се трудили и да докажат качеството на образованието в нашето училище. С топли приветствия и пожелания за бъдещи успехи към зрелостниците се обърнаха и кметът на общината Цветан Ценков, който също е възпитаник на училището, и началникът на регионалното управление на образованието Веселка Асенова. Вие трябва да следвате своите мечти, трябва да ги преследвате, да знаете, че всичко и единствено от вас зависи и наистина да се гордеете с своя происход, с своя прекрасен старопрестолен град Видин. И да може да сте неговите бъдещи граждани,
защото моите усилия на екипа ми е наистина Видин да се върне на картата на България и Европа, а Видин да покаже своя блясък, какъвто малко градове в България имат. И вие, когато сте в посвета, защото такива деца като вас има много разпръснати из целия свят, защото част от вас ще учат и на Запад, и на Изток, вас ви пожелавам да следвате своите мечти и да ги постигате. Дано Бог да ви закриля и успех ви пожелавам наистина. Днес вече сте зрели хора, големи момчета и момичета, тръгнали по пътя на живота. Какво ви чака? Всеки очаква неговата съдба или пътя, който той си избрал. Аз искам само да ви кажа, да не забравяте, че семейството и родителите са тези, които вие винаги трябва да се опирате на тях, защото те през целия живот ви подкрепят. Уважавайте приятелите, не спирайте никога да учите в своя живот, защото това е най-важното за всеки един от нас. И както казва Тео, моя колега физик, винаги знайте какво и научете какво е емоционална интелигентност. Тя ще ви помогне по пътя на доброто и наука. На добър час! Зрелостниците и техните преподаватели бяха поздравени и от председателя на Обществения съвет на училището Александър Русев. За мен е чест да съм част от вашия празник. Разбира се, това е вълнуващ момент за учители, родители, които остават с вас в края на живота. Едни уроци приключиха, ще следват още уроци във висшето учебно заведение и те ще приключат. Всъщност най-важното, което предполагам вече сте научили, вие сте едни прекрасни млади мъже и жени, е, че не самите уроци и не резултатите от тях са важни, а е важен пътя, който ви е накарал да се самосъвършенствате. Така ще е в живота. Света, както виждате, е динамичен, непредсказуем, променя се бързо. Два пъти по-голямо основание имате да се гордеете с вашето завършване и с успехите, които сте постигнали, защото такива са времената. Вие появихте още по-големи качества, за да завършите успешно. Виждате, че някои граници изчезват, други граници биват прекрачвани, появяват се нови граници. Помнете, че това, което няма граници, са човешките мечти. Мечтайте и ще осъществите абсолютно всичко, което пожелавате. Тържеството продължи с връчване на дипломите на 12-класниците, завършили средното си образование във Видинското училище Цар Симеон Велики. Отличник на випуска и носител на почетното отличие Златна значка стана Емилия Петкова. Зрелостниците се разделиха и със своите класни ръководители Ирена Петкова, Фьодор Петров и Памлиния Петрова, след което си направиха традиционната обща снимка за спомен пред емблематичния витраж в фоайето. Второто издание на инициативата «На базар сме» в парка се проведе в събота и неделя в Видин. В пространството между телеграфка Пия и библиопощата бяха разположени шатри, в които участниците предлагаха произведения на художествените занаяти под звуците на приятна музика. Дошлите на базара можеха да посетят ателие «Кукли с Хана Шварц» или да участват в работилници за гипсови фигурки и за картички. В фотобудка можеха да си направят моментни снимки на хартия или да участват в дизайнерски проекти. Това е място, на което за първи път всъщност проведохме събитие изобщо на естетика преди 2 години. Казва се «На базар сме в парка». Избрахме го, защото просто е много приятно, много красиво място. Освен това библиотеката много любезно ни съдействат с тяхната сцена, с площа. И затова го избрахме тук. Пък искаме да е традиционно, затова просто второто го повтаряме отново тук. В базара се включиха над 20 творци от цялата страна, които предлагаха лимитирани серии от различни произведения, ръчна изработка. Този път имаме гости от цялата страна. Много ни радва, имаме нови участници, имаме от Троян. Тук на този формат фокус е върху ръчната изработка, имаме дизайнерски дрехи, имаме керамика, бижута, украса за дома, най-различни неща. За посетителите бе предвиден бар със сладкиши и разхладителни коктейли, както и музикален фон за добро настроение. Напитките се предлагаха в екологични чаши от царевица и сламки от рециклирана хартия.
Бара и музика да са наистина неразделна част от всички наши събития, тъй като искаме да предоставим на хората едно цялостно преживяване. Пазар, среща с интересни нови хора, хапване, пиване и естествено хубава музика. За нас тя е много важна. Така че имаме си диджей, който е тук с нас през двата дни. Имаме работилници, които са много интересни за малки и за големи, така че да, особено за децата, могат цял ден да прекарат при нас. Най-различни неща, имаме представяне на книга до вечера, изобщо богата ни е програмата. А имат ли видинчани интерес към подобни събития? Смея да твърдя, че за две години съществуване на нашата платформа Естетика успяхме да наложим този тип събития и хората ги възприемат много добре. Те са подходящи за абсолютно всякаква аудитория, от най-малките до най-възрастните. Младите хора също откриват тук едно по-различно пространство, преживяване. Така че смятам, че може, разбира се, накъде да се развиваме, но е важно за града, за Видин, за новия поглед изобщо. Част от събитието бе и представянето на две книги – Седмият ангел на Валентина Вълчева и Хард Ресет на Филип Захариев. Премиерите се състояха на откритата сцена пред Библиопощата. В навечерието на големия християнски празник Свети Дух в село Покрайна се проведе традиционния събор. Обичаният и чакан цяла година празник бе организиран от кметството и местното читалище Просвета със съдействието на община Видин. Хора от близо и далеч дойдоха в Покрайна, за да се повеселят и да празнуват заедно. Традиционният събор на селото бе уважен от областния управител Огнян Асенов, заместник кмета Борислава Борисова, председателя на местния парламент Геннадий Велков, както и секретарят на общинската администрация Валерий Димитров. Празника официално бе открит от кмета на село Покрайна Валентин Маринов. Искам да ви честита този светъл български празник и да ви пожелая весело изкарване. Да се веселите и да не мислите за нищо негативно. В това време на пандемия и в тези трудни времена, нека да се повеселим. Изключително съм щастлив, че съм израснал в това село, в което традициите и до ден днешен продължават да се спазват, каза в приветствието си областният управител на Видин Огнян Асенов. И аз бих апелирал към всички вас и към всички нас, разбира се, да бъдем пазители на добрите традиции, да ги пренасяме в бъдещето, да възпитаваме нашите деца и нашето поколение в тези добри християнски традиции. Накрая бих искал да споделя, както казва апостол Павел, че плодовете на духа, това са любов, красота, мир. Нека всички тези добродетели съпътстват нашето ежедневие. Честит празник на всички! Приятно е да си свидетел как няколко поколения се събират заедно, за да се веселят и да покажат, че пазят традициите и обичат своето родно място. Затова не мога да не приветствам усилията на кметството в Покрайна и на Народно читалище Просвета 1927 година, които съхраняват самобитния дух и обичаите на това прекрасно селище, подчерта заместник кмета на община Видин Борислава Борисова. Бъдете здрави! Бъдете заедно и в делници, и в празници. Живейте в мир и разбирателство и носете в сърцето си родния си край. Господин кмете, заповядайте да ви връча поздравителен адрес по случай организирането и провеждането на събора. Заповядайте. Искам да благодаря на община Видин, че винаги е била съпричастна с нуждите на село Покрайна и в скоро време ще видите, ще имаме нова асфалтирана улица, ще имаме нов кът за отдих и много-много неща. Жители и гости на Покрайна посрещнаха с аплодисменти участниците в богатата фолклорна програма, подготвена за празника. Тя започна с изпълнение на ансамбъла за народни песни и танци Дунав. Oh,
А след програмата на ансамбъл Дунав, своите умения и любов към българския фолклор показаха и самодейци от читалища в региона. И жителите на Новоселци отбелязаха традиционния си събор. За доброто настроение на домакини и гости се погрижиха артистите от ансамбъла за народни песни и танци Дунав. Каква бе атмосферата? Вижте в следващия репортаж. Десетки жители и гости се събраха в Новоселци, за да отбележат традиционния събор на населеното място. На празника присъстваха заместник кмета на община Видин Борислава Борисова, секретарят на общинската администрация Валери Димитров и председателя на общинския съвет Геннади Велков. Те бяха посрещнати с питка и мед, така както повелява българската традиция. Заместник кмета на общината Борислава Борисова поздрави жителите на Новоселци по случай празника и им пожела много здраве и прекрасно настроение. Дните им да са изпълнени със съзидание, а домовете им с щастие и благополучие. Тя връчи на кмета на населеното място Цеца Велкова поздравителен адрес от кмета на общината доктор Цветан Ценков. С този празник вие засвидетелствате своята любов към родното място и неговите традиции. Предавайте богатото наследство от народни обичаи на своите деца, за да ги съхраняват във времето напред, се казва в поздравителния адрес. За доброто настроение на присъстващите се погрижиха артистите от ансамбъла за народни песни и танци Дунав, които изнесоха концертна програма. И в края на емисията ни, уважаеми зрители, вижте още веднъж по-важните събития накратко от днешния ден. Как ще се проведе преброяването на населението и жилищния фонд през есента? Директорът на Териториалното статистическо бюро във Видин с коментар по темата. Мащабният проект «България срещу диабета» стартира във Видин с обучителен модул за диабетни сестри. С общоселски събори и редица населени места в общината отбелязаха големите християнски празници, Петдесетница и Свети Дух. Така видяхме новините в понеделник, 21 юни. Благодарим ви, че бяхте с нас. А сега, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия Видин. От дежурният екип на емисия новини от мен Красимира Кръстева. Спокойна вечер и успешна нова седмица!